Най-накрая почвам да излизам от Несебър, Стария град. Направо съм разочарован. Няма да има ремонти най-после. Знам, че в Новия град рядко има ремонти. Да, защото там минават лазери. Обърках се. Нямам. Бип, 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 бип. Вате. То тук е направо. Тук има обръщало. Как се обръща? Искам да си ходя към... Не! Обръщалото ли е затворено? Стига, Отивам към Поморие. Лазарки. Цъфнало и бяло, кокиче, цъфнало и бяло, кокиче на мама и го даваше на баба и го даваше. Не мога ли просто да педала и така и да уча някъде да се убия? Ти лазарка, Ето само жени. Момчета няма. Не. Що ме запушваш те, бе? Гледай го си, точно ме запушиш. Не. Няма да ме запушиш. Мале, тоскай хой. Сечеш ми пътя, бе. Софиянец. Украинец ли беше това софиянец? Не видях. Влачи се като народна песен на магистрала. Бип. Карай, бе. Да ти заши един. Не мога повече. Искам да се хвърля шофьорската книжка на буклука. Ще ти кажа. Сега побунтува колата. От какво не знам. Бунтува колата от нещо, ама от какво не знам. И тя не знае, дори и волана се бунтува.